Хей хора, здравейте мили мои, аз съм Никол и днес в днешното видео ще ходим на... ще взема за няколко дена с нас на хижа в Трявна. Даже не е хижа, ми е къща в Трявна, където ще посрещаме нова година. Днес сме 31 към 2:30-3 на обяд. Ние още не сме тръгнали. Какво се прави? И ще ви взема реално с нас. Ще сме там до 2. Днес е 31, от 31 до 2. Принцип хората, другите с които ще бъдем там. Компания от 10 човека сме. Те са от 30, обаче мама с нощи беше нощна и нямаше как и ние да сме от 30. Затова ще сме от днес и сега ще ви покажа аутфита, с който ще пътувам. Ето го аутфита. С черно худи съм, който отзаде гърба му е с ангелски крила, ако ме разбирате. И стоя клин. Няма да пътувам с тия чорапи, но аз съм си вкъщи и съм с тях. Това е аутфита. Отдолу съм с една черна... с едно черно топче. Сега не мога да го покажа, ама черен топ имам отдолу. И после, като пристигнем, ще ви покажа и аутфита ми за самата нова година. Ето го багажа, който не е доправен. Защото тук са ми обувките за нова година. Ето го. Не се видяха почти. Това ми е единия сак и това ми е чантата, която трябва да дооправя. И съм със тази чанта, в която имаме My Life, ама и други работи. И тази чанта, с която ще пътувам. И като цяло това е от багажа. Така че най-вероятно ще ви се включа като тръгваме. Тръгваме 5 часа. До 2 часа трябва да пристигнем. Сега спряхме на една бензиностанция да вземем за ядене. 10 такива бисквити и дъвки. И сега продължаваме 6. Близо 6 часа и така. Така хора, пристигнахме си и вече се настанихме в bungalата. Не в bungalата, ми в къщичките, в които ще бъдем. И сега ще ви покажа, понеже сме в две отделни, аз съм сама в една моя си. Така че ще ви покажа как изглежда. То ясно съм ми разучила още много. Да. Леко е крипи банята, ако трябва да съм честна, но е хубаво. Отвън е по-хубаво, но да ще ви го покажа, защото вече е тъмно и късно. Та сега ще ви покажа моята стайчка. Ето. Тук има две легла. Аз мисля да спа на... Още не съм решила на кое, но сякаш това си харесах. Не знам, не съм решила. От тук, ето я вратата, намерих си чехлички между другото. Като влезем, ето това е гледката. Ето тук има столче, масичка, печки, котлон. Това ми мисля, че е хладилник. Не е хладилник, добре. Просто шкаф. Няма абсолютно нищо. Много хубава изолация. Това е хладилник. Няма да го отварям. Има много хубава изолация. Чувам какво си говоря от другата стая. Така, супер. Другата така са мама и стилена. Така, това е първото легло, това е второто легло. Тук има нощно шкафче. Второ нощно шкафче. Огледало. Имаме някакъв шкаф. Просто няма да го отварям. Да, окей. Имаме прозорец. Парник, който работи. Работи, да, топличко. Леглата. Майя, това колко е твърдо, ужас. Добре, окей. Така, тук има телевизор. Тук има баня. Сега, тя изглежда по-добре, отколкото е. Мен ми е крип, честно казано. Гледало. И някакви шампу. Което шампу е предните хора. Да, има и прозорец, който не бих отворила. И това е реално. По принцип това нещо са някакви... Това е било сиропиталище преди, така че имаме оправдание за вида на стаите. Не, че са лоши, просто сега старички са. Другата е абсолютно по същия начин. Има си такова кинечужда, да.
Можем да оправдаем вида им, но все пак да. И сега почвам се оправям. Реално, защото малко ще ходим. Да. Ще направо, може да ви снимам гейтреди от Миряна, забравям, че съм сама. Тъй, че съм... ще видим, се решам. Хора, такава шумоизолация има, че в момента чувам гласа на мама. И си чужа в коридора ли е? Или е в стаята? Мисля, че е в коридора. Да, ще видя. В стаята са. Супер много се чува от всякъде всичко. Ужас. Добре, че са те. Така че, добре, почвам се оправя. Нямам време да го начинам да взема багаж реално. Ето го аутфита. Това е черна рокля. Има... То не е деколте. Как да го кажа сега? Супер такава ефирничка е. И така. И отзаде просто е такава изрязана, силно казано. И се и това план, защото иначе без него вижте как е. То всъщност нищо не се вижда. Така, нахлуха ми в стаята. Така, ето така изглежда без колон. Супер безформено и странно, затова. Защо е такъв пластичен шин, даже мисля. Аз ще го сложа и се върна. Реално сега почвам да се оправям. Тук съм подпряла колкото е възможно. Това ми ще ми е връхната и тая бяла жилетка, която ще облека сега, защото... Не, няма да обличам от сега. Няма да обличам от сега. Чакайте да се намеря чехличките. И сега почвам да се догримирам. В смисъл такъв, че трябва да се доправя. Така, добре. Сега... Отрушило се. Това ми е хайлайтера, между другото. Настъпих го, но... Да, той е пресипан в това, защото вече един път се щупи. И просто... Доста си го харесвам и затова реших да го пресипя. И сега ще си направя грима само дейто. Няма какво да се гледам, освен да спра камерата и да се гледам в телефона, защото наистина няма къде. Добре, това ще спра, ще си направя грима и ще се върна. То реално нищо почти няма да правя, но все пак. Така гримирах се. В смисъл, доправих си грима. Сложих малко коректор просто и се оправих червено. Сега само виждате, че трябва да се реша. Съвсем така четчица просто ги срезва. Това е четка, не е нищо. Няма нищо по самата нея. Те и сега ще сложа понеже с деколте. Сложа от олията на Карлина Херера. То не се вижда много. Отгоре сега в комплект с топчето. Обици няма да спавам, защото се отказах. То не, че съм си мислила, но понеже бижутата ми имат злато, в смисъл гривничката има злато, катарамата на колана има злато и няма как да сложа сребърно, а златни обици нямам. Имам, но няма да ги нося тях. Това мирише по същия начин, по който мирише и парфюма. И с бляскави частици. По принцип не съм че го слагала сега, защото го получих за Коледа. Те няма да стане, мисля. И не съм научила, не съм хванала чалома, както се казва. Да си мажа косата, ако може. Аз го слагам основно заради миризмата. Много са цапано пъти. Основно заради миризмата. Но все пак си има и блясък. Сега така ще го сложа по ръцете просто. Да ближ тук за целите.
пасещи. Те, ще го видим после колко блести. Ничмики в чупаковката е пластмасова, ничи. Да, не е никак добре по принцип това. Ама все пак е по-удобно доста, защото иначе може да се скъса много не скъса, ми щупи много по-лесно. И сега си пръскаме от Карлина Херера топчето. Това е обикновеното, черното. Така. Да видим в банята, да видим какво сме направили. Аз сега ходих къде. И честно казано, аз нищото не виждам много. Ще през рамки обаче. Ще ги сваля просто. Сега ще ги прибера някъде. Чакайте. И те ако са просто. Мисля, че е файн. И реално сега ще отида при мама, защото някакво обратко. Така че после само ще се върна да си обоя обувките, сега ще ви ги покажа. Сега ще вървя по с чехите. В смисъл, че отида. А пък може да се стана с ъксовете, обаче ако мама се обърне, в смисъл, ако те се сложи топчета. Тя по принцип си е взела, ама може да се разбедите, както знам. Ох, как са другите. Така че може и да има промени. Добре, най-вероятно ще има два тиктока и после слизам. Не слизам, начивам при тях. Така че ще видим малко по-късно. Така изглежда атата с обувките. Честно казано, не са ми най-любими, защото вижте. Моят глезен е много тънък и виждате как седи. Мисля как има една дупка. Но това е положението, така че да, това е аджата. Чудя се много за часовника дали да го оставя, защото той е по-сребърен. Обаче пък wallpaper му е с златно. Не знам, не мога да реша все още. Камерата ми е супер замазана. Чакайте малко. Не, ти ще видяхме се. Така, добре. Еми хора, да, сега това е. Така че, после най-вероятно ще ви се включа пак. Хора, вече 2:26. Пожелавам ви през нея да сте много щастливи, много здрави, много успехи да имате и всичко, което си пожелаете да ви се сбъдва с лекота. Ние посрещнахме вече, съответно. Ще ви прикача снимки с фойерверките. Часа е 2:30. И аз се приправя, защото не искам да си лягам. Не искам да съм като парцал утре. Даже още не съм се преоблякла. Вижте, с обувките съм. И като цяло, да. И сега ще се преоблека и ще си лягам. Аз съм точно допърнато и ми е супер горещо в момента, така че ще се облекам. Снимам го тук така на земята, защото си зареждам телефона, имам 1% точно, така че да, затова го снимам тук. И сега ще се оправя, ще се махна грима, защото вече искам да го махам. И така, ще ви снимам малко по-късно. Хора, вече се оправих, чувствам съм си грима, реално нищо не се чувствам изчиства. Но червата ми е перманентно. Тъй, че както и да утре не се маха. Спиралата ни я махнах, защото нямам помощни тампони за махане на грим. И ще ми е много трудно с туалетна хартия. И затова я оставя. Иначе съм си махнала фондите и на всичките работи, синки, менги и така нататък. Облякла съм си наушничката. И сега съм си в легалцето. Намерих си контакто леглото, което беше много важно. Нищо, което трябва да направя. Ето тук. Да, тя се ето някъде тук. И така. Ами да ме види какво правя. И да, спрях си лампите.
Завивам се и ви казвам лека нощ, така че ще се видим утре. Обичкам ви. До утре! Добро утро, хора. Събудих се преди около 1 час, но още не съм станала. И сега мисля да ставам, защото и другите се събудиха, както се чува по чешмата. Да, спряха чешмата. Така. Спах доста добре. Наистина. Моля се, едно съм си слагала черен молив в очите. Вижте как изглежда. Така както и да е. Сега ще се опитам да го махна това нещо с спиралата. Да, ще го махам. Червилото ми не се маха. И е много тъпо, защото съм супер възпалени устните. Не възпалени, ми сухи. Много болят, постоянно ги ближа. И да, ама хареса. И сега ставам. Ще облека, ще оправя. Да, ще облека, ще оправя. И най-вероятно тогава ще ви се включа. И между другото, хора, не обръщайте внимание на външния ми вид. Още съм станала от леглото, току-що сетих да ви кажа това, което ще ви казвам. Мисля, че направих голяма грешка, защото си взех само аксовете, като обувки. Защото си мислех, че ще, нали, по-студено ще има някакъв поне смисъл, поне нещо. Поне ще ми се наложи, мислех, че ще ми се наложи да съм с аксове. Не мисля, че ще ми се наложи такова нещо. И може би трябва да взема маратонките, ама е положението сега. Значи трябва да мъкна 3 чифта обувки. Защото аксове, с които да тръгна, токчета, с които бях с нощи и още ни маратонки, става много дълга и широка. Ама все пак, не знам. Ще видим сега. Понеже ми е странно да ходя с клин и с аксове, ама това е положението. Добре, оставям вечером да се оправям и така. Така, хора, оправих се. Влякох се. След тази черна блуза съм, че е изчистена и е по-късичка в ръцете. Надолу съм с най-каквото. Знаете го, предполагам. И отгоре ще се сложа свичър. Аз едва ли ще стоя изобщо по тази блуза. Но съм с черния свичър, с който пътувах и вчера. Просто искам да сложа нещо долу, защото ако ми стане по-топло, не мога да се облекам, защото едва ли ще е студено. Да, тъй че сега ще ви покажа гледката ми. Тия пърдета как се дърпат. Тук много ме е страх да ми изкочи от някъде някой на секунда, защото е пълно с такива. Айде бе. Така. И това е гледката. Има малко сняг. Се вижда. Добре, до грамата не падна. Така. Това малко се проветри. И сега ще оправя малко стаята. Ще отида при мама. То още не съм ходила. И най-вероятно, после не знам къде ще ходя, може да отида до колата да се взема бисквитите, защото имам бисквити в колата. И мисля това да закусвам, защото не знам какво ще се закусва тук. Така че да, сега ще се поправя малко стаята и отивам после при мама и ще ви снимам малко по-късно. Така, хора, вече е към 3:30-4 и отиваме към стаята да се облечем, защото ще ходим на разходка в центъра в центъра на Трявна, по-точно до него, защото какво има отворено не се знае. Има сняг, малко сняг има, да. То даже се вижда, не се вижда. И те отиваме и ще ви снимам от разходката.
Те се разхождахме и намерихме някакво като блато, което е заледено и сега фърлям някакви камъчета тук манинки. То е някакво много гнусно като цяло, ама е яко, защото е някакво такова. Аз па точно. Значи има една дупка, в която не е ледено и аз точно там метнах камъчето. Сега ще ви покажа. Тук то не се вижда много. Ето така както са заледени. И сега ще си взема камъчета, защото хопла има в изобилие. В изобилие, боже, много. Най-големия падна. Нищо. Много яко. И сега продължаваме с разходката. Още до никъде реално. И там малко по-нагоре са ни къщите. Сега чакайте да метнем камъчето. Добре, окей. Така, продължаваме и ще ви снимам вече от центъра, ако не видим нещо по-интересно. Вече сме в центъра отдавна, нали? И сега отиваме да пием турско кафе, стига да работи. Няма да ви снимам вътре, защото е много манинко и не е удобно да се снима, но най-вероятно после или ако успя вътре все пак. И да. Така хора, приключихме с кафето към 6 часа, може би вече, не знам, не съм си гледала часовника, просто защото е по-тъмничко така. Студено е, с качулка съм и за това, нали така. Сега се прибираме, ние сме пеша реално. И се прибираме, пътя ни до къщите са около 20 минути, 25-30 нещо такова. И се прибираме. Да. И ще ви снимам като се върнем. Така хора, тук се прибрахме, вече нищо не приличам, защото косата ми е на клечки, но буквално ви снимам в момента, в който се прибрах. Нужно забравих да ви снимам аутфита ми, с който излизах. И с това худи на Nike и дънки, които са ми върху Nike Pro-то. Ако мога да го извадя, смисъл. Добре, окей. Nike Pro-то ми е отдолу. Клина, дългия. Ето. Та. И отдолу съм с черната блуза. И сега ще се провлека. Смисъл, няма да се провличам и ще махна само дънките. Ще остана по Nike и по Nike Pro-то. И да, ще се среша, ще хапна малко, невероятно, въпреки че буквално тук-що ядох и всъщност няма да си хапвам, аз тук що ядох. Взех си Summer's Bee за до вечера, да имам какво да пия. Да, без да искам да изправя видеото. Да, взех си Summer's Bee, няма да ви го показвам, защото е чак на бюрото, хищ не ми се става и така нататък. И да, сега ще си съблека дънките. Мале на гръмна бойлер, на нищо не мятам, така ще съблека дънките. И после ще се поздя малко стата и после ще отида пред другите да ги видят и какво правят. И така, като цяло това са ми планове. Тук ми е рохлята. Това са ми планове да сега и после нали ще се събираме в това в голямата къща. И като цяло това е, така че ще ви снимам от по-късно. Хора, вече е 10:30. Аз слушам се в стаята, никъде не съм ходила, защото към 6 часа заспах и се събудих в 9 и нещо. И до сега реално съм спала. Сега ще ям салата с пържоли и хляб. И си отворих Summer's Bee-то. После защото fun fact, ще ям без прибори, защото няма. Да, с ръце, то пържола. Тъй, че да. И сега ще ям и после пуснах си нова да гледам някакъв филм. И да, дистанционното ми не работи, защото има стари батерии. Едва успяхме да включим телевизора. Така че да, тъй, че сега какво ще правя? Ще си седя и ще си ям и после може да мръдна в някоя друга стая или да отида пред другите, така че да, ще се видим малко по-късно.
Добро утро, хора. Вече сме на следващия ден. Часа е 1. Аз станах преди около час. Но още не съм вестибала повече, защото след като ядох, си гледах телефона и заспах в 1. Днеска станах към 12. След малко ще си ходим, в смисъл, оправяме си багажите. Сега и след малко ще тръгваме. По пътя не знам какво ще става. Може да отидем да ядем някъде. Ама не знам. И като цяло, да, просто ви апдейтвам за това, което се случва. Иначе нищо интересно. Така че ще ви снимам, може би, като тръгваме. Тъй че до после. Хора, вече съм си вкъщи, преди малко се прибрахме и тук приключвам влога. Много ви благодаря, че гледахте. Пожелавам ви прекрасно начало. Как да го кажа? То вече е почнала новата година ден, но ви пожелавам